Както ви казах, ние в следващите минути отиваме на гости на един от най-успешните българи зад граница. BBC го нарича културен феномен. Нью-Йорк Таймс го нарича извънземен. А Роби Уилямс се скара с жена си заради него. Да, познахте това, Иво Димчев. Във време, в което повечето му колеги имат по-малко работа и отменят концертите си, Иво си купи един козел за 10 000 лева. Получи покана от президента, кандидата за президент Луна да и стане вице-президент. Въобще, за първи път телевизионен екип влиза в новия дом на Иво Димчев. Приятно гледане. Страхотен си. Имаме оговорка за интервю с Иво Димчев. Той ми написа направо влизайте, виждам топло кафе, търся го, една стая, втора стая няма го. Здрасти, здравей, честит нов дом. Здравей, благодаря ти. Тук малко ме заварвате, още подреждам нещата, зимната градина и си закачам малко картини. Аз виждам голи фигури по тези картини. Голи аз, по някои, да. Имам някои еротични картини. Но тази не е от най-еротичните, макар че по-добре да не влизаме в детайли на това. Тук съм се снимал с една скулптура на Франц Вест. Това е най-известният австрийски скулптор. Въобще аз си паднам по скулптурите. Моето внимание привлече друга скулптура на козела. Това е скулптурата на Вежди Рашидов. Вярно ли е, че струва 10 000 лева този козел? Да, 10 000 лева струва. Е, добре да, нали музикант къща не храни? Еми аз просто бях изпил две чаши вино и някакси ми дойде настроението и си казах, парите нямат значение. Мисля, че много ми отива, има нещо сатанинско в него. Имам 3D копия на моята глава. Може да отиде може... на козела. Еми не знам, ако ми се обиди вежди. Така, няма. Временно може да сложим тук. Все пак съм си платил 10 000 лева. Той те защити в един ключов момент. Да, това всъщност е някакъв жест, който аз си казах, че е добре да го върна. В един момент, когато преди много години аз имах един спектакъл iCure, което Атака и разни националисти всъщност нападнаха Министерство на културата. И тогава Вежди много добре им отговори и каза, публиката решава дали спектакълът и изкуството на Иво Димчев порнография, а не вие или аз, или Министерство на културата. Слагаме планта. Трябва да се пусне. Хубаво за Велистина. Трябва да загрее. Те първо се нанасям в къщата. Тук така ще бъде музикалното ми студио. Тук ще бъде частта, в която аз снимам видеята си. Знам, че подготвяш нов албум. Казва се Тракия. Да, в момента се мастерира албума Тракия. Той се казва Тракия, защото е написан. Повечето песни съм ги измислил в колата си, докато пътувам по магистрала Тракия. И те са така с един народен характер. Стичам се по-горе, мама ти, за да стигна до сърцето ти. Стичам се по гърба, баба ти, за да стигна до душата, душата, душата ти. Браво! Това е песента Моми на свиня. И пропуснал шанса си да влезеш в политиката. Защо мислиш, че съм го пропуснал? Никога не е късно. А как дойде поканата да станеш вице-президент на госпожа Луна? Ами поканата дойде просто издевиделица, защото тя един ден ми се обади по телефона, абсолютно неочаквано. Каза, здравей, аз съм Луна, много те харесвам като артист, като човек, като свободен дух. Смятам, че ти си идеалният ми партньор в влизането в политиката като президент. И аз в първи момент мислих да затворя телефона и си казах, това е някакъв базик. По-скоро казах, че това е, като разбрах, че това е наистина тяка и е сериозна. И аз си казах, окей, нека да се видим и да си поговорим. Сподели го с майка ми и баща ми, те казаха твърдо не. Мои близки приятели, Азис, Мария Силвестър, също ми казаха, че ще ми се разсърдат, няма да ми говоря до края на живота. И затова и отказах на... И пожелавам успех. Сега ти предстои пътуване до Нью-Йорк, нали? Ами да, аз направих една серия, огромна серия от домашни концерти в България и в Турция също, в Истанбул. И сега ми предстои да направя една серия от 20 домашни концерта в Нью-Йорк, които ще бъдат заснети, нали? И ще бъдат част от материала за документалния филм, с който работим с Криси Николова за Netflix. Голяма работа е това. В Нью-Йорк ще се видите ли с дъщерята на Майкъл Джексън, Парис Джексън? Ами ще се видя с нея в края на декември, но в Нью-Йорк ще се видя с солиста на R.E.M., защото той ме покани
Той беше чел статията в Нью Йоркър, Майкъл Стайп, и беше ми писал имейл, че много иска да се видим в Берлин и в Нью Йорк и да пиеме бира заедно, защото много харесва музиката ми. Което е пълен абсурд, нали, обаче, какво да направим? Защо да е пълен абсурд? Майка ми като ми каже, нали, няма да пееш за Шкин Бечер, па ще кажа, солиста на R.E.M. каза, че може. Ако искаш да ни извириш нещо за финал, нещо, което пеете и в твоето джип шоу? Ами в джип шоуто пея повечето песни, които хората искат, аз им казвам кои песни искате и те ми казват, искам тая. И аз ги пускам инструменталите, карам си, понеже автоматик, мога да си държа микрофона, нали, да си карам спокойно. Няма опасност за живота и мога, в предишната кола можех само 5 човека, сега мога 7 човека да вкарам в новата, така че е много по-забавно. Аз съм много нежна, много ненадежна. Аз съм много нежна, много ненадежна. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. Бих дал, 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 всичко бих ти дал. Страхотно, много благодаря. И съм трогната, че нашето интервю се случи след само няколко седмици преследване, а не като при колегите от BBC, на които им отнема няколко месеца преследване. Благодаря. И аз ти благодаря. И до скоро. Успех на концертите. Мерси.